Да обясним какво се случи днес. Възраждане направиха проблем от нищо. Става въпрос за гласуване за временен председател и комисия временна, която се занимава само с препотвърждаване или добавяне на някакви детайли от правилника на Народното събрание. Нищо повече от това. Възраждане всъщност какво правят? Притискат ни, ние да гласуваме с тях и да подкрепим техния кандидат, който излъчиха, при факта и обстоятелството, че самите те от парламентарната група не подкрепиха собствения си кандидат. Кажете ми, има ли логика? Хора, които не подкрепят собствените си кандидатури, в крайна сметка да обвиняват хора, които вярват, и аз вярвам, че кандидатите на Възраждане са некомпетентни хора, които не могат да произведат онова, което се очаква от българския народ. Така че нашето поведение е правилно, обосновано и ние казахме, че ще подкрепяме всички неща, които са полезни за българските граждани и го правим. Това е.